Социалистите в Русе са доволни, че това, което са успели да постигнат на общинските избори през 2019 като местна коалиция, в която влизат и партии като АБВ, сега се прилага на национално ниво. Както вече ви съобщихме, водач на листата за парламентарния вод на 11 юли отново ще бъде Крум Зарков, а втори председателя на областния съвет на БСП Пламен Рашев. Новото, освен четвъртото място на представителя на АБВ Валери Иванов, са и повечето млади хора, на които залагат в коалицията. От Младежкото обединение имаме 4 представители, общо до 35 години са 5 човека. От 35 до 40 са 3, от 40 до 50 – 4 и над 50 години са 4 човека, което значи, че е балансирано от към възрастов състав. Без да сме го искали, 8 са жени, 8 са мъже. Това, което е от значение в професионално отношение. Имаме 3 юристи, 3 инженери, земеделски производители, 2 в сферата на здравеопазването, 2 в сферата на културата, имаме човек, имаме представител, природозащитник. Така че, може да кажем, покриваме една голяма част от спектъра в професионално отношение. След изборите на 4 април, които се проведоха в епидемична обстановка, от БСП заявиха, че не са доволни от резултата си в региона, но сега са напълно мобилизирани и смятат, че биха могли не само да го подобрят, но и да станат първа политическа сила. Направихме анализи, направихме изводи, имаме определени форми и решения, които трябва да използваме. В това отношение изключително ще ни помогне по-хубавото време, лятно време, защото кампанията, предната се извърши в една пандемична обстановка. Сега нещата са по-различни. Ние като социална партия имаме възможност и нашите силни действия са, когато имаме връзка, жива връзка с хората, очи в очи. Няма да забравим и професионалното направление в сферите, в които в региона, в областта имаме и трябва да направим повече за нашите съграждани. Така че имаме определени нови неща, които ще ги реализираме, мобилизиране сме напълно и имаме желание да постигнем значително по-голям резултат, защо не първа политическа сила в региона. От БСП са готови с приоритетите си за предстоящата предизборна кампания, които ще устояват и в бъдещия парламент. В социалната сфера най-вече грижата са младите семейства, за децата, които са в училище, с възможностите да подпомогнем и тези в детските градини. Няма да забравим и приоритетите на региона в икономическата сфера. Ние знаем, че Русе е създаден покрай голямата река и затова трябва да обърнем много по-голямо внимание на реката като възможна артерия, както транспортна, така и възможности да се обърнем с икономическите ни институти и фирми към реката, за да ползваме нейните определени възможности. Очаква се в началото на следващата седмица коалиция БСП за България да регистрира кандидат-депутатската си листа в районната избирателна комисия в Русе.